Здравейте, приятели! Днес ще говорим за вредата и ползите от диетите и за правилното хранене. Сега, за диетите. Диетите са хубави до някое време. Като изтече срока на прилагането на диетата, започваме да си ядем пак какво сме си яли преди това и си качаме килограмите. И заради това диетата не е много от полза. Ако искаме да си свалим килограмите, може да приложим нещо друго. Например, това нещо е дафинофлис, всички го знаете, всички го имате в къщи. Намерете една чаша 250 мл и имате гореща вода, заливате и затваряте с капака да се задуши. Поне половин час, от половин час до 1 час трябва да стои задушена. Какво ни помага това нещо? Това нещо ни помага да изхвърлим всички застояли води, които са в нас и са натрупани с токсини. И в същото време трябва да пием доста вода, за да можем да се хидратираме пак. Другия начин, който е много полезен, това е използването на ленено семе, смляно на брашно. Къде лененото семе, смляно на брашно. Тук са 2 лъжици. Вземаме джинджифил на прах, 1 чайна лъжичка, куркума, 1 чайна лъжичка. Джинджифила и куркумата са много полезни за имунната система. И слагаме 3 чайни лъжички канела. Канелата помага много за спадането на кръвното и за лошия холестерол. Всичко това нещо се обърква в кисело мляко. Натурално кисело мляко. Обърква се много хубаво. Да. И тая смес се яде сутрин за закуска в продължение на 3 седмици. Като първата седмица се използва само една супена лъжица ленено брашно. Втората седмица 2 супени лъжици ленено брашно. Третата седмица 3 супени лъжици ленено брашно. За какво ни помага това? Това нещо прочиства дебелото черво, което е много важно
за организма, тъй като там се натрупат много шлаки, много мръсти и така нататък. И се чувстваме по-добре, особено те, които страдат от хроничен запек, то им помага да се изчистят. Но, както ви казах, всичко това е до време. Като изтече този срок, почваме да си хапваме каквото си искаме. Но трябва да внимаваме. Но тая смес, като минат 3 седмици, профилактично може да се я правите, да си хапвате, да не е всеки ден, през 2 или през 3 дена веднъж, когато имате нужда. И е много полезна. И сега, правилата за качественото хранене. Имаме една чиния. 50% или половината чиния трябва да бъде пълна с салата. Много е важно да ядете зеленчуци. – 25% или правилото на двете шефи са протеините. Месо, варени яйца, другите 25% са мазнините. А за тези, които обичат да ядат хляб, трябва да избягат белия хляб, трябва да ядат кафяв. Не е толкова зле. Аз, например, ям от тези кракери и ми е добре, приятно. Така, ето така изглежда една чиния за качествено хранене. Аз бях 100 кг октомври месец миналата година, когато ми казаха, че имам много високо кръвоналягане и единственият начин да се отърва от него е да сваля килограми и започнах по този начин. С тая смес, която ви показах, с тая смес с тая течност, тук вече е поистинало. Сега, тая течност в началото до обяд трябва да я изпиете на 3 пъти. След обяд още една такава чаша, пак на 3 пъти. Я да екосаме. Още не е изтинала хубава, ама ще изтине. И така, сега съм 84 кг и се чувствам много добре. И не забравяйте следното, че основното правило е по-малко да ядем и повече да се движим. На ден минавам по 4 км. Моите връстници минават и по 8 и се чувстват отлично.